ли за големия апартамент? Малкия само, да. Добре. На кое етаж е? На първи жилище. А то не да. Това е партия. Естествено. Не си. Как общите части ще са завършен с гранит, както се вижда тук. Асансьора ни е 6 местен, съобразен с инвалиди, т.е. доста по-широка врата. Също цялата сграда е съобразена с инвалиди, имаме само едно стъпало, което е на входната врата, от което няма как да избягаме. Иначе абсолютно целият блок е съобразен и с трудно подвижни хора. Това е гранита. Да, гранита, това нещо. Mm-hmm. Хизба има ли? Естествено, нарочно не е измит за това. А, ще има изба към апартамента? Има, да. 3 квадрата. 3 квадрата и половина. А, добре. Да. Апартаментът е на първи, втори? Втори, реално твоето жилище не е. Ага, добре, супер. Което е, има е този апартамент. Това е. Ага, да. А, този е. А, излъз, изложение? А, запад и северо-запад. Добре. Само и тук да покажа набързо. Да, това е банята, приличен размер, 4 квадрата и... О, да, тя е голямка. Абсолютно. Uh-huh. Нашата философия на работа винаги е била да правим жилища, в които и ние бихме живяли. И в тази сграда, на последния етаж, аз ще живея за семейството си. Това си го знава за себе си. Да. Тази стая колко квадрат е? Това ли ще? Тази стая, това е хола с трапезарията, което е 24 квадрата, ако не ме лошо по модели, 26 на моделите. Това си били ли? Това не да, коми. Това към всяка стая има отделно балконче, едно по-малко тук към спалнята, но пак достатъчно голям човек да може да излезе. Гледа, хубавото при нас е голямото отстояние от сградите, което за центъра е доста рядкост, като най-близката ни сграда е на 14 метра от тази страна, а другите са на 38-48 метра нататък. Mm-hmm. А това какво ще е паркинг? Това ще е задния двор, в който ще има 4 паркоместа и другото ще е за маневриране. Все пак сградата е само с 10 апартамента, нали? Няма кой знае какво движение от хората. Ама те платени ли ще са допълнително платени или как? Те са купени вече от собствениците. В момента имаме останали 2 гаража, които са в подземието. А тук няма да има паркоместа за закупуване, ако искаме ние. Не. Но uh-huh. Има собственици, които са с по няколко апартамента и паркоместа, така че би предполагам, че може да поговорим с тях, да видим uh-huh. ако държите да е отвън. Колко е квадратурата на апартамента? Колко е квадратурата на малката? Частите е 77 квадрата, чисто е 61 квадрата. А и тази малката стая колко квадрата? Тази стая е 16 квадрата. Добре, разбирам. Имаме едно малко по-голямо балконче, на което спокойно човек може да излезе, своя масочка. И както виждате, тук е доста приятно и широко. И хубавото е, че това, което виждате, това ще си остане. Поради простата причина, че сградите в района са достатъчно големи вече, за да може да се построи максимум един етаж отгоре, което в никакъв случай не може да направи икономическата логика да се вземе нещо, да се събори и да се строи само един етаж. Затова това, което виждате, това ще е. Да. От гледна точка за сигурност, както виждате, ако някой иска да дойде в нашия двор, трябва да мине поне през още един, нали, с огради и всичко. Отделно имаме. Ще имаме видеонаблюдение около сградата. Естествено няма да има всеки достъп него. То ще се заключва в една каса и само при необходимост ще се... А поддръжката на входа колко ще излиза на месец? Значи не мога да кажа точна цифра в момента, поради това, че все още, нали, имаме фирма, с която ще работим, която до сегашния ни опит взима 10 лева на апартамент за тяхните услуги. Отделно е вече поддръжка, каквато, нали, ние искаме. Mm-hmm. Аз ползвам същата фирма в блока, в който в момента живея, където там взимат на апартамент по 40 лева, което е съвсем нормално, като имате предвид, че
при нас има и градина, която е около 2 декара, нали, която също се влиза да поддръжка за това нещо. Фирмата е доста сериозна, от 15 години с това се занимава и се занимава главно с посолства, по дипломатически сгради, такива неща. Днес са много сериозни, много хубави. Цената на апартамента е, може ли пак да няма? 1500 евро с ДДС на квадрат, което за този апартамент ще рече 115 500 евро. Да. Това в левове се опитвам да сметна колко... Не, ще го сметне. По 1,95. Или 9,6. Около 225 000 лева. И коментар по цената може ли да се прави? Не, ако сме сериозни, мога да седнем да се поговорим, има някакви варианти, но не може да се очаква някакви кардинални огромни разлики, поради простата причина, първо, че това не е цена, която беше назелено, а ние буквално след 2-3 седмици приключваме с този блок. АК-16 има ли? Не, няма как да има АК-16 при положение, че строителството не е свършено. Ще имаме АК-15, т.е. строителната част ще е свършила в рамките на 2-3 седмици и след това чакаме комисия да дойде, което в нашия опит към момента, ние сме фирма с 26 годишен опит, нали? Ние е първия блок, който правим. Това нещо би трябвало до ноември месец да се случи, а има и още една причина, поради която доста зобщите се дават тогава всичко да е, нали, с АК-16, че аз чакам дете в средата на ноември и трябва задължително да съм се преместил тогава тук. Ще живееш тук, да. Да, на последния етаж, а пък, нали, шефа на фирмата е баща ми, който бъдещия дядо, за който е много важен дете, да има къде да дойде. Добре, а какъв, последен въпрос, какъв най можем да очакваме да взимаме? Тук ли? Да. Много зависи как ще го заведете. Да, зависи ако го направите, нали, по-луксозно, е една цена. Ако се направи нещо по-IKEA стил, естествено ще е по-малко, но в района за такова жилище, нали, тип нещо по-прилично направено. Со IKEA плюс малко някаква идея, нали, някой дизайнер или нещо такова да изглежда. Една идея просто по-добро. Съвсем спокойно могат да се взимат от сорта на около 800 000 евро. Ако се направи луксозно, прямо в съседната сграда има апартамент, който е със същия размер, доста луксозно е направен, и него го дават на 1600 евро. Но не за две стаи. Абсолютно за две стаи. За две стаи 1600 евро. Вътре всичко е с мрамор, с най-новата техника, нали, естествено. Ясно. Това ще струва пари. Вие в мезонет ли ще живеете горе над нас? Не, един етаж целият просто. Ние мезонет, mm-hmm. Това е целият етаж. Колко стаи са това? 4-5? 4 стаи, да. 4 стаи. Значи при нас разположението е или 2 двустайни на етаж, или един 4 стаи на етаж. 4 стайните и те ли са на същата цена на квадрат? Да, mm-hmm. Да. Добре. Имаме един свободен на горния етаж, мога да ви покажа. Mm-hmm. Това наистина е... Та има ли южно изложение? 4 стайни. Чисто юг нямам никъде, защото чистия юг се пада малко в тази посока на това, като ръба на тази къща е чистия юг. Какво е неговото изложение? Ами за големия сме изток, запад и север. И север, и да. Да, общо взето като варианти, но доста е слънчево там. Добре, нека да го видим. Добре, няма проблеми. Тук примерно до грамата също да ви кажа. Камерна с 4 сезона стъкла, вагон, шумоизолация включително. Да. Имаме ето това тук, ако видите, система сигурно сложили, където са издадени тези неща на бокчетата отпред. Те се плащат на 7 различни места и това нещо няма отваряне. Аз съм се пробвал с щак да 100 кг човек съм, не мога да отворя тази тута, значи наистина няма да се отвори. Mm-hmm. Наистина са доста сериозни. Значи вие от 26 години строите сгради в София? Да, не в София. Главно в Русе, това не е първата в София, сега местен бизнес в София. Mm-hmm. Но имаме 17 сгради построени, над 40 000 квадрата РЗП жилищно и 20 000 промишлено. И също така много лесно може да се провери, че за толкова години нито един наш клиент не е имал претензии mm-hmm. към нас съда, което значи, че свършим mm-hmm. да mm-hmm. се върши четвърт две вече. Добре, браво. Фирмата как се казва? Настроят на две инженери. Добре. Ето към
ако харесвате по-така широки пространства, прямо в такъв апартамент на 6-ти етаж, какво направихме, е тук тази стена, защото тук е носеща, и това нещо се смъква. Изглежда доста по-просторно. Това е вече на едно човек, как му харесва. Ако искате, мога да го кажа. Ага, и започва, да речем, стаята ще започне от тук. Да, както искате, примерно, защото човека, примерно, който го махнахме, това толкова голям след на големите гардероби, иска някакъв 5-6 метра гардероб, който тръгва от тук. Да. Другото право, което на него направихме, нещо като тип мокро помещение, в което да седи банята, е тук направим банята, пералнята, изкарахме едни изводи за вода тук. И тук ще му е скрита пералнята и едно малко бойлерче, нали, въпреки че имаме тец, да се их случай, ако при аварии при такива неща, да има как. А казвате, има тец ли? Да. А как стои въпроса с този тец? Защото аз никога не съм живяла в сграда с тец. Значи теца е, това е централно парно, реално. В момента в България няма по-евтин вариант за отопление от това да си на тец, на газното нищо. И колко трябва да се плаща с това нещо? И как се става? Някакво отмерване се получава и... Да, имаме, ще сложим топломери се слагат на радиаторите, както е там, където виждате от всички тези кранчета, това са за парното точно крановете. Вече зависи колко големи радиатори ще се сложат, колко топла вода ще се консумира като закъпане и така нататък. Значи целият апартамент ще бъде топъл от парно, което идва от теца. Точно така. Браво, точно. Супер. Така, това наистина е най-ефтиният вариант за България за отопление. Супер. И най-сигурния. Всички топломери, водомери, електромери ще са дистанционно отчитани, т.е. никой няма да влиза, да ви притеснява и така нататък, от улицата си отчитат. Това не е големия апартамент, хубавото нещо в него най-хубавото е тази родителска спалня, която е с тази голяма баня тук. Грешник. И съответно спално помещение. А този дрешник може ли да се свали и да се... Естествено, не е носеща стена. Не. Добре. Значи, нашето строителство е безгредово, т.е. всички гриди са по краища, всичко може да се променя, с изключение на една стена, която е между тази баня и грешника, и между другата баня и кухнята, където е. Това са единствените земетръсни шайби, всичко друго е възможно да бъде променено, както е удобно. Ако искате да правим... Не, няма нужда, аз видях. Да. А и тези сега от земята ли? Не. Това са просто рубоци, които сме махнали. Да. Кажете ми само цената, общата на този апартамент. 237 000 евро и малко, но колко малко и 200-300 000 евро. Добре. Значи това е 4 стени. И той са две бани? Две бани, да. Банята е абсолютно същата като тази. Да, видях. Която е тук е така наречената за нас детска стена. Детската. 17 квадрата, но е доста едностовно също. Супер е. С балконче. Както се говорим с неща ми, да има децата, къде една цигара да изпушат. Да. И тук този начин е разделен много малко ниво. Трябва 3 спални. Тази тук, понеже за този голям апартамент, това е една идея малко по-малък. От тук нататък тази стена пада. Добре. Кой аз прямо при мен така съм направил. Тази стена е дупнах. Това цялото нещо го направихме на един хубаво по-голям. Като бутането на стената ще отнеме около половин ден, ако някой ден ви се наложи и искате да се дигне, това нещо със съдния материалите и поставянето няма да отнеме повече от 2 дена. В сравнение с София, в Русе цените как са на квадрат? Има разлика, нали? Двойни ли са? Пак зависи, значи там почват от 600 до към 1000-1100, докато в София цените почват от 500-600 и стигат до 2-3 хиляди вече, зависи от града на каната. Добре, много ми хареса този, обаче... Много, да. И тук, нали, вече една идея по-нагоре, да. Метката е малко по-различна. Ами кажи, речи същото. Иначе от гледна точка, примерно на, ако не дай си Боже, се случи някой фал и трябва линейка, бърза помощ е на 200 метра. Ако сега не пожар на 300 метра е пожарната. На 1 километър е полиция.
една от най-големите болници ИСУ е на 300 метра. Да. Също. Тук също е наблизо е църквата. Как беше църквата? Невски. Александър Невски е на 300 метра от тук. Да. Не всичко е съвсем в центъра. Докторската градинка, което е най-скъпото място в София, е на 500 метра от тук. Нали? Mm-hmm. Ако става въпрос за транспорт, тук на Дундуков и на Левски минават за всякакъв тип транспорт, с изключение на метрото, което най-близките две метра са на президентството и на Софийския университет, които са горе-долу около километър разстояние, но до края на годината би трябвало и на парка Заимов да пуснат, който е на 600 метра от тук, нали, което ще е по-близкото вече. Mm-hmm. От друга гледна точка също, примерно, ако го давате под найем, може да се мисли от тая гледна точка, че семейства, които биха живяли тук, е доста добре осигурено от към училища, защото в радиус от 500 метра има 5 училища, 3 от които са най-добрите в България. Те или кои са те? СМГ-то, което никой, нали, не се доближава дори до тях. Първа английска и немската гимназия са тук. В отделно, още 300 метра има още две училища. Е тук буквално през 6 улицата, което е страхотно удобно, а за София е невероятен плюс. Детските градини в район от 500 метра са 6, има 3 ясли също, така че супер. Това нещо за София е просто повече от добре. Добре. Като цяло. И близостта до всички булеварди, по-големи в района, осигурява бързо придвижване, влизане и излизане от града, летищата и така нататък. Добре. Вие как се казвахте? Тодор Топалов. Тодор, но беше приятно. Благодаря ви, че ни дадехте така подробно. Е, как? Задължително. Има ли някакви други въпроси, на които мога да отговоря? Ще ви пратя това видео също, ако имате желание да го показвате на някой друг. Няма проблем, аз мога да ви изпратя. Ми дадете един ваш имейл, разпределение, начин на плащане, визуализация малко. А вие имате и разчупен начин на плащане? Ами, значи в момента, ако ние сме към края на цялото нещо, какви начините на плащане в момента, как да виждаме, нали, за нас, при подписване на предварителен договор очакваме 10%, в рамките на 2 седмици очакваме още 70% и последните 20% са, когато сме на 16 вече, когато ви го предаваме. Горе-долу в какви граници, срокови граници се вижда този акт 16? Не ви казвам някъде октомври, началото на ноември, нещо такова. Това ще е за последните 20%, да, след акт 16. Да, да. Добре. В смисъл, когато ви приписваме, когато ще, защото имаме акт 16, на други ден отиваме да ви припишеме... А то не се приписва, докато не се мине акт 16. Ами, в принцип, да, за да мога, аз мога и по-рано да ви го предпиша, но по този начин аз мога да избягам при да снима акт 16, за да сте сигурни, нали, за да няма такива фалове. Но в деня, в който предписваме, нали, при нотариус на вас апартамента, очакваме парите, нали, да ги имаме. Аз бих казала, че ако изобщо, нали, решим да го купуваме, в момента, в който плащаме 70%, бихме искали преписването. Няма как да стане, ще ви кажа защо. Защото ако ви го предпиша тогава, ще трябва по внимателни комисии и така нататък, вие да вървите с мен и да подписвате след мен, което няма как да го защо? За да имате прекалено. Защото тогава може, не казвам, че ще го направите или нещо такова, казвам, нашия дълъг опит, който ви казах, се е случило това, като го направим, нали, към някой клиент, да почне да ми изсила ръцете, да не иска да се плаща последните пари и така нататък. Това собственост предпусвам, когато имам пари и когато блока е предаден. Добре, а можем ли да го направим, когато, да речем, в момента, в който искате 70%, да получите 100% и да го припишем преди акт 16? Но пак ви казвам, по време на комисии, които са приемателни и така нататък, трябва да сме всякъде да бъдем с комисията, в общината и така нататък, навсякъде трябва да сте с мен да подписвате, което е невероятно разпоредиран и човек, който не знае какво прави, би попречил, а това е много сложна и проблемна процедура в България, която на всеки да се опитва да се спрътите да направят. Но пък също така и 70% на предварителен договор да се дават без да има нотариална сделка, също това си е голяма хапка. Това е абсолютен стандарт. Така ли? Ага, при новото строителство. Във всякакво строителство. А не, ние живеем в България, но ние не сме купували нов апартамент отдавна. Значи всички, които са купили до сега, така са направили. Абсолютно. Даже, ако трябва да съм честен, абсолютно всички дори ще ми платят на 100% при акт 15,
Просто това го правим, за да има още една стъпка, защото на мен е 15 месеца, 2-3 седмици, за да не ви натоварвам с цялата сума, нали последната да е на 16, за това го правим. Иначе по принцип са всички, защото акт 15, какво значи? Акт 15 значи, че възложителя приема от изпълнителя, че всичко по проект е изпълнено. Нали, че сградата е направена както е по проект, всичко е както трябва. Добре, ниво на завършване, тапа или как се води? Да, шпакловка за маска и на тапа тези неща. Ако преди 16 си изберете и си купите радиатор, ще ги поставим за наша сметка, не е никакъв проблем. Иначе не слагаме и врати, интериорни, поради една причина в нашия опит, обикновено като ги сложим, хората просто ги разбиват, защото първо това не е нещо скъпо като материал с колото около 100-200 лева. И въпросът е, че те винаги се връзват с вътре, как има организирано, нали, като дизайн и така нататък. И затова в кой случай просто ги изкърпват и няма никакъв смисъл отделно да правим допълнителни язви. Добре. За нищо и разход за нас и за вас допълнителни. А и другото, което съветвам всички мои клиенти е, ако като си вземат, особено като ако ще е за инвестиция, да се платят на един средно добър дизайнер, който не е кой знае колко много пари. Примерно за такъв апартамент с този размер, аз платих 5500 лева, обаче вече е така добре направено всичко. Това включва ли и мебелите? Естествено, че не само да го проектират, но какво помага това нещо. Ако имате проекта още самото начало, тогава много лесно е, когато понеже има нали, за довършителни работи, доста неща. Когато се отиде прямо при магазина, който ще доставя материалите, и си казвам, чето и вижте, имаме един колко, имам всичките материали, които ще ми трябва, знам какви са. На това нещо, това стъпка ще ми направи, защото не идвам да го взема нали, едно по едно. Всичко на куп. Аз примерно на последния апартамент, който правих за себе си, който в момента живея, заради това нещо успях да се намаля разходите за строителство с 20%. Което хич не е малко, става просто някакви лева, които задължително се избиват на дизайнер. Плюс... Този дизайнер, той ли намира хората да направят довършителните работи? Не, не. Но и това може, в смисъл и така услуга предлагат, но в дадената ситуация аз довършвам общо взето на всяка и всичко. Повече всички клиенти към момента искат да им завърша нали, и тяхните ще неща, но пак казвам, съветвам ги да направим по това начин с дизайна, защото винаги се избиват този клиент и накрая става наистина много красиво. И може да вземем, особено пък във вашето случай, когато търсите да ви дадете под найем, тогава ще се качат и цените, защото един дизайнер знае как с мебели на IKEA да направи вау ефект, който сега, аз по цял ден с строител занимавам, не мога да реагирам и да направя нещата, които те правят. Да. Малко ми харесва да се занимавам с дизайн. Страхотно, ако вие разбирате да. Това, какво ще е по-хубаво. Извинете само. Да. Тази сграда е на улица Чумерна. Ето казвате за една количка, това сме го направили за чистачката и отзад ще седи сървъра за камерите, който е заключен с ключ естествено. Тук ще има място да се снели освен на чистачката и нещата. Сега спокойно да се остави количка някой, ако има нужда. На малкия апартамент това е, което хич не е малко, както се вижда. Съвсем достатъчно място за абсолютно всичко. Има ли някакъв чалам тук, има изводи за вода в тази изба? Не, защото е против смисъл, не ни позволява да слагаме контакти и води. А можем ли да ползваме чешмата, която е защото? Добре, това. Нали, това се прави само с една цел първо, защото ако сложиме,
на един трябва да слагаме отделни водомери и така нататък. Защото иначе някой може да не ползва, друг да си направи един тип лабораторика вътре и цял ден да дели вода и другите да му плащат за нея. Друг въпрос имам. Тази тук влага, как ще изчезне и как се е появила? Значи тази влага се появи, когато имаше онова преди една седмица невероятния потоп в София, който се случи. Като, не знам дали видяхте там, дали сте били в София, беше брутално. Аз в апартамента ми, в който живея, изтече сигурно 2-3 кубика вода вътре. Беше страхотен дъжд, над 100 литра на квадратен метър за час паднаха, което беше невероятно. И въпреки всичко, нали, само това беше, но в момента почна да съхне и това нещо нямаме никакъв проблем. Може би отслужи някакви изолатори. Значи това нещо ще го направим не още малко, когато има... Много ми интересно, ти са така добре, как да кажа, завършени. Това е станция за тук. Да, тук ще седи, тук ще е машинката. Де факто всеки си има изба, която е еднакъв размер. Да, примерно тази е по-дълбока, но тази е по-широка малко. Да, е тази, например, на мен ми харесва. Ми, трябва да видим, аз просто в момента вече не виждам. Да. И на големите апартаменти. А, големите имат други изби. Да, големите апартаменти и за това е по-хорещ. Това е 4 квадрата, друга това е 3-4. Един квадрат повече. Да, даже няма и квадрат. Общо взето, то е това нещо. Да. Ясно. Много добре. Тук, че виждате някаква вода, не значи, че тече. Значи, че още не сме вързали всички отводителни канали, дупки, които са. Това е формата, с която ще се слезат към подземните. Улици ще слизат с платформа на подземните? Да. Това е интересно. Тези два гаража, които те ще са разделени с термопанели помежду им и с оглед на щора дистанционно се издава. Тези клетки са 17 квадратови, струват по 18 000 евро, което смятаме, че първо е за квартала и второ размера такъв няма като за едничен гараж. Значи като... този, например, този е свободен и ще този са се... 18 да, да, да. Тази дупка за какво е? Когато все пак решим да чистим тук, нали? И когато зимата се влизат, колите влизат с това, влизат с някакви нали, такива неща, да има откъде им зверят да изтезат. Да. Това е идеята. Иначе тук ще има стени, нали, от двете страни. И тук е рулетната штора. Като имайте предвид, че тук дълбочината е 6 метра и 7, за сравнение ще кажа, че най-дългите изклади са по 5 метра и 5 см. А тук е дълбочината колко? 6,7. А разклада са 5,5. 5,5. Има ли разлика между... Никаква. Разликата 2-3 см. Някаква висока. Няма ли не харесва? Тя е най-лесно се приближи за ръка. Като така да затопени на витения, където е различен. Това се почти никакъв шум няма. В момента е който дига много повече шум, отколкото той ще дига. Единствената фирма в България, която е сертифицирана, може да продължи колата с официална долнична, ако го спазва това в България, да кажа, това е разлика. Че ако не дай си Боже, първо тази платформа има, има функцията, че е тока да слезе надолу на спирка, ако не е в движение. Тоест няма как да се остане. А това нещо, което сега внимаете, да ли това? Да. Другото, което е вижда, че да не е генератор, като спре тока, все пак да може да продължи да се движи. И тези двете неща не проработят по някаква причина. Сертифицирани са да налагат в школата само защото с преодоляването на 5-6 стълбички може да се излезе от това, от самия подемник. Така че няма как това е млада да се остава. Това е това да е. Ти също имаш дълбочина. Чакай, чакай, ти имаш дълбочина. Дълбочината е 11 метра. Само че там е много, защото още не сме... Половина. Едно смарче. Нещо такова и още взето. Това е естествено това, което виждате тук ще е. Първо ще е единствено. И второ на земята ще имаш това. Това е тук гараж. Това е гараж. Това е гараж. Който вече е закупен. Закупен. Да. Само тези два са останали. Да, аз ми харесвам този. Точно този ми харесвам. И той не е лесен за влизане и влизане. Така че
А иначе самия подемник е съобразен дори малко камионче да може да се работи с него. Само някой американски огромен трак там, ние лица по 7-8 метра може да влезе, но това е какво ще ползваме. Като имаме на всякакъде хидроизолация, включително цялата сграда е направена от водоплътен бетон, което е още една допълнителна изолация. Преди около 6 месеца ни се случи авария, защото ВИК купаеха отвън за един тръбопровод, скъсаха го и в продължение на 3 дена ни спря да вжига вода, направо асфалта толкова много вода излизаше. Да. И при нас аварията е на 3 см от нашия блок, но при нас нищо не протече. О, супер! Това съм сигурен, че всичко работи както трябва. Портиер, нещо такова или с код? Защото тогава, ако има портиер, ще отиде, както ви казах, прямо 30-40 лева за подруга, защото има на 200-300 лева. Да. Това ме възили ли? Не, това ще е неврологичен кабинет. Ага. Млад невролог. Не се очаква да има тук някаква навалица от хора или нещо такова. Ти си тиха улица, Микса. Значи тази улица, освен ако не идвате в нашия блок или в следващия два, няма за какво да минавате. Mm-hmm. И това е толкова тихо, както виждате. Mm-hmm. Отзад пък още повече, там е съвсем няма кой. Въпреки, че сме на центъра на центъра и много бързо до всякъде се стига. Да. Което е доста... И всъщност аз да речем влизам, имам такъв код на вратата, казвам си го и си влизам в здравето. Или с чип. Там не съм точно така, ще го направим, като и тук около сградата ще има камери, нали, за сигурност. Да. И тук ще сложим бариера, която да не може всеки да влиза, който си изпитва. Това е само високо. Това е зона. Това е Но иначе към момента хората, които са закупили при нас, са главно млади хора на 30-40 годишна възраст, да. Но с много сериозни бизнеси, всички са учили живяли в чужбина, затова не смятам, че имаме проблем с поддръжка. Да. И така, иска се да отим по дървото да имаме. Това е една точка, не смятам, че имаме проблеми. Част от тях да, други не, но примерно имам един, който купи целия 6 етаж, той не е от София, не живее в София, но в седмицата идва 2-3 пъти до София. Нали? Брой или на кредит? До момента всички са с брой. Брой. Ти не е доколкото аз. В България сме в брой. Да. и така, като цяло, но иначе не са интелигентни, хубави хора, не вярвам да имаме проблеми. Тук съседката прямо на втория етаж, която е, нали, което до апартамента до стаяния, което е момичето е с магистратура от Кембридж и докторантура от Оксфорд. Смисъл, за такива хора става въпрос, съвсем интелигентно е цялата обстановка покрай нас. От тази гледна точка ви казвам, че няма да имам според мен проблеми с поддръжка и така нататък, защото всички хора са сериозни, няма мутри тук такива. Да. Или, защото са идвали хора и с чанти с пари да ми носят тук, но не ги връщам, защото не искам какви да, нали, да живеем тук като цяло. Да, да. Много ти благодаря за отделеното време. Моля, моля. Мания. Много съм ти благодарна. Да. И майка ми, дано да го хареса. Дано. Ако имате вайбър, ще ви пратя линк към видеото. Добре. И ще се свържим с вас да ви кажем какво решаваме. Добре, супер. Ако искате, аз мога да ви изпратя и да ви казвам малко разпределението, тия неща. Вие имате ли сайт? За съжаление в момента сайта го правим, защото стария доста така неприветлив изглежда. Outdated. Да, и сега се надявам така до края на месеца да стане, но с тая като коронавирус толкова неща и толкова дедлайни изтърва този дизайнер, че вече не съм сигурен. Дизайнер на сайтове, те са много, нали, са сериозни хора. Ако искате, наистина мога да ви изпратя тези неща, ако ви интересува. По Viber? Или на имейл направо. Ако е лесно по Viber да ни го изпратите, изпратете ни го, но не е кой знае колко решаващо. Добре. По-скоро искахме да видим на живо и да решим като цена, дали можем да си го позволим. За гараж също дали можем да отделим тези средства. Естествено. Това е. И пак ви казвам, аз още не продавам кило домати, винаги мога да седнем да си поговорим начин на плащане, да е удобно, защото знам, че не са 5 лева, трябва да нещата да се както. Този тук охранител, само докато го строите, е тук.
Да. Даже тук още малко и ще махна всичките неща, защото вече нямам нужда да заплащам. Да. Буквално да ви кажа в момента, като понеже с мрамор ще направим този първия приземния етаж, цялото нещо, че е с мрамор. Да. Това нещо като стане, тя сградата общо взето е готова. До 10 дена ще ти стълбището, както видяхте. Вие русенските строители ли се доверихте тук? Микс от двете неща. Микс от двете неща как цяло. Сигурно много ви е трудно да се занимавате с това. Доста е зор, всеки ден сме по 10-12 часа тук. И събота, и неделя, и всичко. Но е сърце. Аз съм трето поколение, което с това се занимава. Строител? Да, семейството ми винаги с това се е занимавало. И баща ми, от който нали, ръководи цялото нещо, и той е изпълнителен директор на нашата фирма, той с това се занимава вече 37 години, а с частен бизнес 36 години, така че и имаме доста сериозни и големи обекти още преди да почнем на частни. Прямо в Руси тази голямата зала, която я направиха спортната, общо взето последният технически ръководител беше баща ми, нали? Той е направил реално. И такива тук дядо ми пък е строил родина и Хемос, който ги е строил, той в София. Също не сме фанати от гората, хора с които се занимаваме от 100 години с това. Затова ви казвам, че 26 години никой не е имал никакви претенции към нас, което само по себе си ми ще говори за това, защото ние винаги работим с наши пари, не чакаме на кредити и нещо такова, и затова винаги не се случват нещата. Никога не почваме нещо преди да знаем, че имаме парите да го финансираме. Затова дори един човек да купи в блока може да е сигурен, защото ни се е случвало и така случка на предната криза. Един човек беше купил на 4000 квадрата блок, едно 50 квадратов апартамент, че въпреки всичко го завършихме, защото сме поели ангажимент. Браво. Така. Чудесно! Всичко добро! Много ми беше приятел! И на мен! Ще се видим скоро! Успех! Чао! Хубав ден! Айде, чао!